Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Геополитика и газ. Тук е министър Теменужка Петкова. Левият анонс. Таско Ерменков от БСП също е тук. По границите на Европа анализира Огнян Минчев. Среща с вечността от Египет разказва Айше Сали. Руският княз и трите Българии Никита Лубанов, Ростовски. Вашингтон, Москва, София. Бившият американски посланник Джеймс Уорлик отново е тук. В началото вижте кратък откъс. Радвам се, че САЩ и България имат много силни отношения, но няма нужда да се избира. Въпреки че никога няма всичко да е перфектно. България има дълга история и отношения с Русия и никой не иска те да пострадат. Цялото интервю ще видите, ако останете с Панорама, а ние ще говорим в това предаване доста за Русия и Америка. Но едно друго събитие буквално завладя ефира днес. Медицински сестри на перваза на Народното събрание. Те се бяха барикадирали, но както разбрахте от новините в Посвета и у нас, преди малко излязоха и напуснаха сградата на Народното събрание. Добър вечер на енергийния министър Теменужка Петкова. Добър вечер. Тези сцени днес бяха ли знак на липса на диалог и хаос, за който вие, вашето правителство, се отговори? Не, категорично не. Аз първо искам да кажа, че се радвам, че шесте медицински сестри все пак решиха да прекратят своето присъствие в парламента и всъщност това е едно много добро решение от тяхна страна. Мога да кажа, че нашето правителство винаги е било изключително консенсусно, отворено винаги за диалог и там, когато има аргументи, когато има мотиви да се пристъпи към определена промяна в политиката, ние винаги сме откликвали на това. Така че аз смятам, че това, което се иска от нашето правителство в областта на здравеопазването, ние го правим. Вие знаете, че ежегодно бюджета по отношение на здравеопазването бележи ръст. Така че всичко това, което зависи от нашето правителство, ние го правим и ще продължим да го правим. Отворени сме за диалог и да чуем съответно какви предложения имат медицинските сестри и какво всъщност означава това за бюджет. Въпросът е, такива сцени не показват ли слабост или липса на контрол? Аз смятам, че ние сме една демократична страна и всеки има право да изразява така своята воля и да изразява своето мнение. Но това, което направиха шесте медицински сестри в рамките на вчерашния ден, смятам, че така не следваше да се случва, имайки предвид диалога, който се води непрекъснато с медицинските сестри и изобщо цялата политика на правителството в областта на здравеопазването. Тоест, вие казвате диалог, не обвинявате никого. Казвате ли, че се политизира това нещо, както няколко пъти беше повторено от ваши среди днес? Не чух да го казвате. Ами, това, което виждаме всички и лицата, които се появяват на тези протести, означава и дава много ясен знак, че се прави опит, и то много сериозен, да се политизира подобен протест. Което, разбира се, не е в интерес на никого. Добре, ние ще чуем само след малко какво мисли БСП по този въпрос. Да минем към основната тема тогава. Газпром свали цената на газа с 40%. Защо на 3 март, госпожо Петкова? Първо трябва да кажем, че целият този процес, свързан с предоговарянето на цената на природния газ за България, води своето начало от споразумението, което Европейската комисия подписа с Газпром през месец май 2018 година. Споразумение, което беше в резултат на воденото антимонополно дело от Европейската комисия срещу Газпром. Тоест, казвате ли, че ние имаме нов освободител? Европейската комисия, която ни реши проблема с цените на газ. Казвам, че има едно споразумение, което Европейската комисия подписа с Газпром и това споразумение имаше за цел да създаде наистина едни пазарни условия, в които да става търговията с природен газ. Европейската комисия идентифицира 8 държави членки на Европейския съюз, в това число и България, които получават своя природен газ от Газпром. И по отношение на тези държави, Европейската комисия смята, че те са плащали цени, които са по-високи от пазарните. В тази връзка Газпром пое правно обвързващи ангажименти. Един от тези правно обвързващи ангажименти беше свързан именно с това, той да предложи допълнителни споразумения на всяка една от тези 8 държави. Тези допълнителни споразумения към основните им договори имаха за цел да създадат условията, реда и критериите
на база на които ще се водят преговори с цел предоговаряне на цената. Това, което ние успяхме да направим, първо смятам, че това е една изключително добра новина за всички, защото това ще даде много така сериозна глътка въздух и на българската индустрия, и на българските потребители. Това наистина е една чудесна, много, много добра новина. Така че преговорите, които ние проведохме, продължиха малко повече от 7 месеца. Това, което бяхме заложили като краен срок за финализиране на този процес, беше края на месец февруари. Така че ние в рамките на края на месец февруари, първите два дни на месец март, успяхме да финализираме този процес успешно. Обаче премиера се запита защо точно на 3 март, щях да кажа 8 март, извинявайте. Той се запита защо точно на 3 март. И аз се питам. А защо трябваше да изглежда това като подарък от руснаците или как? Не, тук не можем да говорим за подаръци. Тук става въпрос за едни търговски преговори, които се базират единствено и само на обективни критерии. По отношение на цената на природния газ, която ние договорихме, Европейската комисия много ясно е поставила критериите, на база на които държавите членки и съответно Газпром трябва да водят тези преговори. И те се базират на абсолютно обективни критерии. И това са цените на континенталните хъбове на граница на Германия, Франция и Италия. Ако тези цени са по-високи от цените, на които ние получаваме нашия природен газ, то тогава е налице да стартират такива преговори. Така че тук не можем да говорим за подарък. Просто мисля, че стана едно много добро съвпадение и на нашия национален празник ние можахме да анонсираме тази новина, защото тя се случи буквално така в последните часове на 2 март. Ние успяхме да финализираме всички текстове по допълнителното споразумение и на 3 март сутринта колегите от Газпром ни изпратиха подписаното от тях споразумение. Не закъсняхте ли обаче да започнете преговорите с Газпром? Защото има такава теория, ако бяхте почнали по-рано, можехте да договорите нещата по-рано и да получите по-големи отстъпки. На първо място, за да започнат преговорите по отношение на това допълнително споразумение, което Булгаргаз подписа с Газпром, са налице няколко условия, които трябва да бъдат изпълнени. Първото и най-важно условие е цената, на която Булгаргаз получава своя природен газ от Газпром, да бъде по-висока от тази цена, която Европейската комисия дала като отправна точка на континенталните хъбове на граница на Германия, Франция и Италия. Истината е, че почти до края на 2018 година Булгаргаз имаше едни така много добри цени. Впоследствие цената на природния газ под влияние на различни фактори, свръхпредлагане по отношение на втечнен природен газ, метеорологични условия, топла зима, имаше наистина голямо предлагане на природен газ и това доведе до понижаване на цената на тази суровина. Това даде основание на Булгаргаз на 5 август 2019 година да отправи писмено искане до Газпром за това, че са налице основания за водене на тези преговори. Сега, бъдещия енергиен микс, буквално в следващите години, колко ще бъде от газа на Газпром, колко ще бъде от американски втечнен газ или азерски газ или други видове газ? Категорично можем да кажем, че такива квоти няма. И такова разпределение няма и не може да има. А пазара ли ще го води или някакви преговори, които вие ще водите? Разбира се, пазара. Това, което е много важно за нас и което българските граждани трябва да знаят, е, че България след много години на говорене по отношение на това колко важна е диверсификацията на източниците и маршрути за доставка на природен газ, вече може да отбележи първите положителни ефекти от този процес. Бере плодовете, искате да кажете, от диверсификацията. Тоест, ние показахме на руснаците, че можем да вземем газ и от другаде и те свалиха цените. Това ли казвам? За нас е важно да имаме възможност, да имаме опция да доставяме природен газ от различни източници по различни маршрути. Това означава диверсификацията, която на първо място означава сигурност по отношение на доставката, на второ място означава конкурентни цени. Тези конкурентни цени са винаги и само в интерес на потребителите и на българския бизнес. Така че това е най-важното за нас. Като казахте потребителите, вие казахте, че потребителите ще си видят резултата в сметките след като се произнесе регулатора, т.е. ДКЕВР. Обаче това в какво обозримо бъдеще ли е? До кога ще стане? До новия отоплителен сезон ще стане ли? Първо трябва да отбележим, че ситуацията, в която се намираме, е наистина нетипична за нас. За първи път аз
поправете ме ако греша, но не знам да има друг случай, в който ние да сме получавали някой да ни връща пари. Обикновено ние имаме да даваме пари и там вече имаме разработен механизъм на действие. Но сега сме поставени в една ситуация, в която имаме да получаваме пари и се оказа, че сме изненадани от това как ще действаме от тук нататък. Действително това е една нетрадиционна ситуация, но това, което трябва да кажем и да, така, да успокоим хората, е, че на първо място трябва да така да се зарадваме от това, което се случи, защото това е наистина една добра новина. И на второ място, по възможно най-бързият начин, ние ще направим една работна група. Вчера и в изслушването в парламента така стигнахме до това заключение. Ще бъде направена работна група в Министерството на енергетиката, която ще включва всички заинтересовани страни. И във възможно най-кратък срок, ние трябва да намерим механизма за компенсиране съответно на клиентите на Булгаргаз. И те от своя страна трябва да намерят механизъм, по който да компенсират пък своите клиенти. До септември така, че, ще стане ли? Аз се надявам да стане много по-рано. На 1 април Комисията за енергийно и водно регулиране трябва да обяви, да излезе с цена за следващото 3 месечи. Един въпрос, за който може да има кратък отговор, а може да има и много дълъг, но аз ще ви помоля за кратък. Днес премиерът огледа Балкански поток, когато други продължават да наричат турски. Ако не го построим, ще ядосаме руснаците. Въпросът е, ако го построим, дали няма да ядосаме американците и как ще излезете от тая работа? Основният въпрос е ние да защитим нашия национален интерес. Това е първото изключително така важно условие. Как ще стане при такова тежко условие? Ами, това става с реалните действия, които ние извършихме. На първо място става съблюдавайки европейските правила. Когато се спазват правилата, когато се спазват изискванията в областта на природния газ, в областта на обществените поръчки, тогава няма причина да не бъдат реализирани подобен тип проекти. Още повече, че Балкански поток ще има значение не само за България, за сигурността на доставките и диверсификация на маршрута за доставка на природен газ, но той ще има отражение и за целият регион. Така че по отношение на Балкански поток, ние сме спазили абсолютно всички европейски правила, всички изисквания на Европейския съюз. Били сме абсолютно честни, откровени с нашите американски партньори. Така че това, което всъщност ние сега правим, е един проект, който наистина е много важен за нас. Този проект, между другото, стана обект и на актуализация на енергийната стратегия на България, която в края на 2018 година българския парламент, народните представители от всички парламентарно представени политически сили подкрепиха. Два много важни проекта влязоха тогава в актуализираната енергийна стратегия. Това е Балкански поток и участието на България в изграждането на терминала за втечнен природен газ на Александрополис. Благодаря ви, госпожо Петкова, за сега. Таско Ерменков да чуем. Опозицията. Таско Ерменков от БСП. Здравейте. Добър вечер на вас и на всички ваши зрители. Подходи ли БСП отговорно и разумно към кризата с медицинските сестри? Ние винаги сме подхождали разумно и отговорно към държавната политика и към интересите на хората най-вече. И понеже тук ставаше въпрос за това дали тези сестри са били провокирани за да започнат този протест, искам дебело да подчертая, че ако под провокация се разбира действие или бездействие на някой по отношение на техните интереси, да, те бяха провокирани, но бяха провокирани от бездействието на министъра на здравеопазването и от това, че с диалога вече стана недостатъчен, който се провеждаше, те искаха да има и реални действия. А тези реални действия в крайна сметка някакси не се случиха. Премиерът им беше обещал 50 милиона на 1 март миналата година. Станаха 6 милиона. Тези 6 милиона после се увеличиха чрез пари в касата. И когато една система е сбъркана изначално, когато в тази система не здравето е в фокуса на системата, а търговските взаимоотношения, услугата и търговското търсене, се получават резултатите, при които едни получават тези пари, а други не ги получават. А вие ако дойдете на власт, им изпълните ли всички искания? Ние ако дойдем на вас, имаме система и сме предложили отдавна, защото само да обърна внимание по този начин отговарям и на вице-премиера Дончев, който днеска заяви, че няма министър, който да приеме техните предложения. Има министър, когато се смени системата, когато тези здравни заведения станат лечебни, когато от системата Бисмарк, условно казано, преминеме поне към Беверидж системата за финансиране на болниците, която е бюджетна система, която е в Канада, в Великобритания, в Гърция, в Дания, в Испания,
Тогава вече няма да ги има тези протести, тогава държавата ще бъде не мащеха към сестрите, а и майка към някои частни заведения, а ще бъде равномерно отговорна за всички в системата. Това казвате ли, че ще закривате частните болници? Не, ние няма да закриваме никакви болници. Частните болници, които решат да работят по схемата на търговския закон като търговски дружества, нека да бъдат добре да работят, но обществен ресурс ще се дава само на онези, които изпълняват и са регистрирани по закона за лечебните заведения. Нали знаете, че всичко се записва и ако дойдете на власт, това ще ви се каже? Това не е в програмата, това сме го заявили публично и това ще го правим. Няма да си говорим, нали, че сме викнали и ги познаваме сестрите, лично сме си говорили с тях, обаче в крайна сметка нищо не сме направили, както премиера днеска заявяваше. Ама 1200 ще им направите ли минималната заплата? Може да бъде, зависи каква ще бъде минималната заплата. Може тогава и повече. Може и повече да бъде. Дали, въпросът тук опира не до това каква ще им бъде заплатата, дали са две минимални или не две минимални. Тук въпросът опира за справедливост в разпределението на доходите, защото в момента тази система функционира, за съжаление, много лошо. Тя е съчетание между търговска дейност с туристически уклон с тези пътеки, които си. И болниците, държавните и общински болници се заемат с онези, които са нископлатените пътеки и затова парите при тях не достигат, а всички високоплатени, скъпи пътеки се прехвърлят към частните болници. Добре. Ето един друг пример за вашата кооперативност от седмицата. Газпром обявява, че сваля цените на газа и вие моменталически искате България да свали санкциите срещу отделни руски фирми и руски граждани. Каква беше целта на този ход? Искахте да покажете, че само вие обичате Русия истински? Не. Първо нека да погледнем нещата в развитието. Ние от 2014 година поне 7 пъти сме внасяли такова решение за сваляне или преразглеждане на санкциите. Това специално решение е внесено юли месец 2018 година. И понеже до този момент никой не го е разглеждал, ние се възползвахме. Сега просто на 3 март беше нашето право да вкараме в дневния ред предложение за разглеждане и го внесахме това предложение. Това, че е съпаднало с 3 март, е същия начин, по който съпадна и договора с Газпром, не е целенасочено търсено. За нас това е политика и тя не е русофилска политика. Тя не е насочена да защитаваме интересите на Русия. Това е политика, която е насочена за защитаване интересите на България и на Европа и ще се опитам да го аргументирам. А защо не искахте тогава Русия да свали контрасанкциите? Напротив, това е написано в нашето решение. Сте го прочели. Да. Написано е ние да преразгледаме санкциите. Втората точка е те да прекратят с контрасанкциите. А що не обратното? Първо те да свалят контрасанкциите, защото санкциите не са срещу Русия като страна, а срещу руски фирми и граждани. В крайна сметка следваме хронологическия начин на появата им. Първо се появиха санкциите, после се появиха контрасанкциите. Резултата, нали, е този. В крайна сметка и двете неща трябва да се случат едновременно. Но пак казвам, нека да се аргументирам, защото това е пробългарска и проевропейска политика. Откакто са тези санкции срещу Русия, какво се случи? Те бяха направени за да въздействат на Русия по отношение на нейната политика към Крим и Донбас. В резултат на санкциите Русия построи мост с Крим, построи две електростанции там. Руските граждани вече ходят на туризъм, вместо в България ходят в Крим, от което ние страдаме. Стокооборота между Европа и Русия падна 50% най-вече от контрасанкциите. А между другото, само да отворя една скобичка, стокооборота между Русия и Съединените американски щати ежегодно бележи ръст от около 11 до 14%. Тоест, вие казвате, че ние губим. Да. Разбирам ви. Сега, ГЕРБ се договаря с Газпром, както виждате успешно, и строи Балкански поток. Какъв е проблемът според вас тук? Че не го правите вие ли? Не, няма проблем. Тоест, вие одобрявате тази политика? Мисля, че ние с нашето решение, което направихме и приехме по отношение на смяната на входната точка, откъде да влиза газа в България, по отношение на подкрепата на Балкански поток с решение на парламента и с участието ни в Бургас Александрупол, доказахме, че ние подкрепяме тази политика, която е насочена към гарантиране на газовите доставки, в крайна сметка гарантиране на енергийната сигурност, от тук на националната сигурност. Нещо повече, благодарение на нас, опозицията, които внесахме решение срещу така нареченото газово дело, което се води срещу България. В момента Булгартрансгаз продължава да е държавен, а не е разпръчатосан на частни фирми. И ние в момента имаме възможност и да съдиме Европейската комисия за глобата, която ни е наложила. Нещо повече. Пресакахме всякакви опити други фирми да ни съдят за пропуснати ползи. И това решение беше по инициатива на опозицията, подкрепено от управляващите. Както виждате, когато става въпрос за национално отговорни решения,
ние стоим и ги подкрепяме, но има едно нещо, което ни смущава в случай с договора, който беше с Газпром. Кажете. Това беше, може би, в еуфорията на един такъв подписан договор, начина по който бяха поднесени нещата. Ние свалихме цената с 40%. Премиера каза, като го пита какво значи това, обясни, нали, че когато един килограм домати струва 20%, му го намали с 40%, сега ще струва лев и 20%. И създадахме едно впечатление, че крайна сметка и крайният потребител ще усети ни 40% намаление на цената, което не е вярно. Нещо повече, те са 40% за месеца сега в момента, но назад във времето ще бъде процента друг. В момента сме в уникална ситуация в света. Топла зима, политическа криза, коронавирус, който спира производството, и в крайна сметка потреблението на газ е силно намалено. Допълнително към това всички газохранилища в Европа са пълни и цената е много ниска. Това не е сигурно дали ще бъде по същия начин след около 3, 4, 5, 6 месеца и тогава вече цената няма да е 40% по-ниска. Тя може да бъде същата, може да бъде по-висока, т.е. вече ще бъде пазарно ориентирана. Това не са 40% веднъж завинаги от тук нататък. Чакайте да отговори министър Петкова, моля ви кратко. Да. Ще си позволя да не се съглася с господин Ерменков и може би по-скоро да внеса малко яснота. Това, което може да насчитаме като наистина много голям успех, е това, че успяхме да предоговорим формулата, на база на която се определя цената на природния газ за България. Вие знаете, че до настоящия момент тази формула включваше единствено и само петролните деривати, цената на петролните деривати. А сега има пазарен елемент. Точно така, но не отчиташе влиянието на пазара. И всички обясняваха и всички така недоволстваха от това, че всъщност ние не знаем каква точно цена плащаме и че тази цена се различава от пазарната. Така че това, което ние успяхме да постигнем, е във формулата към настоящия момент вече има и елемент пазарен, който е преобладаващ. Има, разбира се, и петролните деривати, но те са в значително по-малка степен. Това ще ни позволи да имаме цена, която отразява реалния пазар. И ако сега намалението е 40% за април на цената спрямо настоящата цена, в следващия месец това намаление може да бъде 50%. Може да бъде обаче 20%. Може да бъде 20%, може да бъде 30%. Тоест, вие казвате, че те са създали нереалистични очаквания, така ли? Създадаха се наистина нереалистични очаквания с това връщане на парите, което казаха, да, за тези пари трябва да се върнат и българският потребител, който ги е надплатил, трябва да си ги получи, но механизъм, който трябва да се направи, не е готов. Ето това искам да отговори госпожа Петкова. Вероятно, тя ще каже, че ще го направи и регулатора този механизъм. Аз вече споменах ситуацията, в която се намираме нетрадиционна. За първи път ние имаме възможност да получим нещо, което сме надплатили. Така че бъдете сигурни, българските граждани трябва да бъдат сигурни, че ние имаме и волята, и желанието, и в най-кратки срокове ще направим така, че този механизъм, който сега липсва, тъй като това е извънредна ситуация, законодателя не е предвидил такава възможност и такава опция, Комисията за енергийно и водно регулиране няма как да отвори ценовото решение и да се върне назад и да вземе решение за цена назад във времето. Разбирам. Но ще бъдат направени, ако се налага, и промени в Закона за енергетиката. Ние създаваме работна група, във вторник ще бъде първото заседание на работната група, така че да можем да създадем механизма по възможно най-бързият начин да могат да бъдат възстановени тези надвзети средства и съответно хората да бъдат спокойни, че по най-справедливия и така публичен начин ще бъде направено това. Последна размяна на реплики, много кратко. Съвсем накратко това, което министър Петкова каза, че ние досега сме имали възможност, когато са ни искали пари да ги даваме, сме ги събирали от потребителя и той си е плащал сметката нататък, когато са се дигали сметките или цената на газа, но не знаеме, като падне цената, как ще му върнем парите обратно. И наистина това е проблем. Аз го казвам съвсем сърно този път. Ние трябва наистина да седнем и заедно да разработим онзи проблем, при който хората да разберат цената на входа, тях не ги интересува. Тя ги интересува колко плащат, когато ползват газ. Госпожо Петкова, едно изречение. Българските потребители трябва да бъдат сигурни и трябва да бъдат спокойни за това, че такъв механизъм ще бъде разработен. Когато става дума за енергетика, всички така отговорни политически сили в българския парламент са доказали, че ние можем да намерим решение от най-трудната ситуация и аз съм сигурна, че и този път ще бъде така. Така че хората трябва да са спокойни, че ще получат това намаление, което беше извоювано. Добре, на консенсус за сега приключваме. Предаването продължава обаче и ще видим нататък. Защото сега ще ви разкажем една необикновена история. Вижте сега, руският княз, роден и израсъл в България, гражданин на Америка, живял къде ли не, работил какво ли не. Никита Лубанов-Ростовски. Княз Никита,
Кой е първият ви спомен от 3 март? Да, аз бях на училище в Царско България и там пеехме от Черно море до Охрид, от Дунав до Белото море, един народ живее и своята съдба кове. Още го помните това? Ние го пеехме постоянно. След това бях в Хитлер-Юген, в Пионерите и в Комсомола. Много интересно са се сменили епохите през вашия живот. В коя от тях живеехте най-хубаво? Най-удобно живеехме в Царство България. Защо? Защото имахме илюзия на относителна свобода. Роден през 1935 в София. Родители – руски емигранти. Дядо – от княжески род, по-стар от Романови. Баща – разстрелян, след като семейството опитва бягство в Гърция през 1946-та. Дълги дни арести за него, а той е на 11. Разчува се, пускат го. След 7 години му разрешават да емигрира. Последният документ в архива тук на бившата държавна сигурност е датиран 1974 година. Значи продължават да ме следят, поне за това, което е открито, даже в Нью-Йорк, Лондон и Париж. Така че по документите тук в архива на Държавната сигурност всичко нашето семейство е обявено в шпионаж за една или друга страна. Съветския съюз, Англия, Франция и така нататък. Това забавляваше ли ви или ви дразнеше, че ви обвиняваха за шпиони на кого ли не? Това всъщност нито ме дразни, нито ме обижда, защото продължават да ме обвиняват и до сега. И е много логично. Невъзможно да е за нормален, както се казва по-руски, рядовой съветски човек, като ме вижда да възприеме моите дружески отношения с Андропов, който все пак не само беше генсек, а преди това главният чекист на Съветския съюз. От и той, белоемигрант, княз и негов приятел. Днес Абиоти е приятел с Нарышкин, шефа на външния шпионаж. Да, на разузнаването на Русия. Да. Но се знае и с Алън Дълес, първия шеф на ЦРУ, както и с други шефове. Още в София го увлича геологията. Следва в Оксфорд. Участва в сондажи в Патагония и Аляска. После става консултант и финансист. Работи в места като Афганистан. Взима американско гражданство. Така че всичките обстоятелства за нормален човек подсказват, че аз трябва да бъда ченге за някого. Да не говорим за Осама Бин Ладен. Вярно ли, че сте се срещали с него? Не само се срещали, аз съм работил с Осама Бин Ладен. Тогава князът раздавал заеми от името на своята банка. А на Арабския полуостров банките работили на особен режим. Големите операции се произвеждат от така наречени сараф. Той е човек, който е меня пари. Сега тук се казва change. Ченчаджия. И един от трите най-големи сарафи беше бащата на Осама. После баща и син се скарали, но Лобанов работил и с двамата. Вярвахте ли, че ще стане терорист номер едно и убиец? Знаех, разбира се, че той и много уважително презираше режима в Саудитска Арабия. Аз се противих на нашата банка да отвори как отделение и да даваме пари под найем на Саудитска Арабия. Аз направих стратегическа грешка, аз мислих, че Саудитска Арабия ще се разруши много по-рано. Неизбежно, защото не е нормално 1000 членове на царското семейство да използват 70% от дохода на страната. Аналогично с Русия. Днес в Русия 1000 хора контролират 70% на производството на страната. И затова неизбежно Русия след известно време ще разпадне. И затова работех с Осама Бин Ладен. Защо вие никога не станахте шпиони? Защото съм прагматик.
в банката на моя пост получавах 500 000 долара в година. Зарплата. А най-успешният съветски шпионин, внедрен в ЦРУ, заработил едва 1 200 000. И то за 20 години. Аз за 2 години, без да шпионирам, си го бачках в банката, а него го хванаха защо? От и той си купи ти ягуар. И за нормален служител на ЦРУ, ягуар по това време беше подозрителен. Втора причина, защото знам, че всички разведки са проникнати от противниците. Аз бях винаги убеден и съм убеден, че българската и всяка разведка е продажна. И това е най-жалкото. Какво е за вас България? Страната, в която сте израснали и имате приятели, или страната, в която убиха баща ви? Страната, която съм израснал и имам приятели. Това е една от най-светлата страница на живота ми. Един от трите ми най-близки приятели в България беше Любомир Лечев, уви, който вече няма тази година. Бяхме в противоположни политически мировъзрения. Той беше убеден марксист, член на ЦК, близък правителството, и ние продължавахме да имаме реална дружба. Първият път, когато дойдох в България, се настаних в хотел, който сега се казва Радисон. Там вратата се върти. Аз излизам и Левчев влиза и се прегръщаме. Телохранителя се нахвърля на мене. Левчев го отбърза и казва: "Той е наш човек, бе!" И така възобновихме отношенията си. В родния си град князът бил по работа. През 1974-та той убеждава България да вземе първия си голям международен заем. Живков водеше много добре стопанската си деятелност и не се задължаваше в чужбина. Но тъй като аз работех в банка, която трябваше да прави пари, видях възможност да правя малко пари в България. Обяснил така. Взимаш заем, когато не ти трябва. Така създаваш кредитна история. И когато ти потрябва, ще ти дадат, без да просиш. Значи сте били добър банкер. Поне изглежда така. И за историята той мисли рационално. Можеше ли, например, България да се разбере с Англия и Америка през 1944-та? Дипломатът Иван Станчов бил изпратен да преговаря за това. Но картите вече били раздадени. Станчов е арестован и недопуснат до края на войната за никакви преговори. Оти! Защото Рузвелт продаде България в Ялта. И затова Русия си позволи да обяви война на 1 септември на България и да окупира страната без един пушечен выстрел. Радост, че нацистите отстъпват и войната свършва. И недоволство от съветската окупация. Това, казва Лобанов, е точната дума. Окупация. Аз бях свидетел на окупация. Това, което сега хората казват освобождение, това е техно лично право и това, че са балами, не ми пука. След толкова емоции обаче, можем ли днес българи и руснаци да имаме истински равноправни отношения или това е невъзможно? Не са необходими равноправни отношения. Необходими са уважителни уважения. Българското правителство не прави достатъчно за сближение на икономически отношения с Русия. Правителството може да не обича, да презира руското правителство и взаимно. Но икономическия симбиоз е очевиден. Печалбата на България от транзита на нефт и газ очевидна и неизбежна. И да се противи на това по видими законни причини и така нататък е просто пагубна. Няма никаква аванта България да следва политика на Съединените щати.
И също на туризма. Значи пак сте прагматик тук. Само. Дали обаче и Русия е прагматична спрямо България? Това, за съжаление, е въпрос, който ме огорчава, защото част от правителството на Русия, в моите лични разговори с тях, не чувства България като важна страна. И тук аз просто съм лично призовал и министър на външните работи в Русия и други да отделят повече внимание по същите прагматични причини, защото България е част на политическата зона на влияние за Русия. Неизбежно, както знаете, Русия няма граници, натурални граници. Така че трябва и буферни страни. А дали като самочувствие за българина е добре да се чувства като гражданин на буферна страна? Това е неизбежно. Да ви попитам за вас. Геолог, банкер, дарител, колекционер, княз. Кое от всички тези неща е най-важното за вас? Предполагам, че най-важното какъв отпечатък оставам на планетата, след като няма да ми има. И това е колекционер. На Русия князът дарява своята колекция от театрално изкуство. На България дарява чрез фондация Свети Кирил и Свети Методий. Аз дадох пари да се направи книга на български художнички България. Аз попитах министърката на външните работи да употреби тая книга като реклама чрез всичките посолства в исламски страни. Тя ме чу, но не знам дали ме послуша, така че ще продължавам да агитираме тая тема, защото това е толкова ефтино. Накрая князът припомня за един свой роднина. През 1879 дипломатът Алексей Лобанов-Ростовски сключва окончателния мирен договор с Турция, след като Сан-Стефано е останало само мечта, блян, песен. Използва приятелството си с султана. Действа не като мечтател, а като стратег и прагматик. Ето това изглежда познато. Политологът Огнян Минчев, добър вечер. Здравейте. Сега предишното интервю завърши с няколко картини. Там се видяха султана и императора. Нека да видим един кадър от вчера. Путин и Ердоган, а зад тях една скулптурна композиция. Руски войници от освободителната война в България. Можете да видите ето тази композиция. Тази скулптура винаги си е там. Тя не стои само заради Ердоган. По принцип си стои там. Обаче в нея има доста интересен символ, нали, господин Минчев? Така е, но преди да коментираме тази тематика, ще ми разрешите само две думи по повод на едно от нещата, които каза княза. Да. За това, че търговията между България и Русия има аванта, както той се изрази. Би могло да има аванта, обаче ако вземем последния пример, който тая вечер тук дискутирахме, госпожа Петкова и господин Ерменков дискутираха. Продължение на 30 години Русия продаваше газ на България на монополно високи цени и само санкцията на Европейската комисия успя да намали тези цени с 40%, т.е. България има аванта, ако да го използваме тази дума, тогава, когато се опитва да прави един здравословен баланс на своите интереси, има силни съюзници, които да й помогнат да намали цените с 40%, иначе можеш да се дигнат и още. Да, въпросът е, че като виждаме как Русия се договаря с Турция, като виждаме как седят Путин и Ердоган, аз знаете ли какво се сещам? Как ли, защото те решават въпроса с Сирия сега, как ли е изглеждало общественото мнение преди 140 години, когато великите сили са уреждали нашия въпрос? И другите в Европа са казвали, сакън да не се разруши баланса. В случая с Сирия нямаме баланс, имаме един много тревожен и много трагичен дисбаланс, който продължава вече. Тая страна се разпада в продължение на последните 6-7 години.
И това, което се случва в отношенията между Русия и Турция, е много изразителен израз на това, че докато продължават по този начин да бъдат третирани сирийските проблеми, кризата в тази страна ще продължава и ще се задълбочава. Видяхте ли дискретното присъствие на историята отзад-зад Путин и Ердоган? Разбира се, това са наследниците на две империи, които от няколко стотин години се познават достатъчно добре, за да могат дори без думи да се разбират. И не случайно, че и така и с езика на жестовете ние виждаме, че това наследниците на двете империи и мечтатели за неоимперски статут много добре познават тази история и я упражняват в своите разговори. Така или иначе, резултата от тази среща до известна степен повтаря и общия баланс от отношенията между двете империи през последните 300 години. Общ баланс, който така или иначе е в полза на Русия. Сега, емигрантите са на гръцката граница. Кадрите оттам, нали, виждате, не са за хора с слаби сърца. Въпросът е, днес Европейския съюз сякаш подкрепя Гърция, а утре? Европейския съюз няма друг шанс, освен не просто да подкрепя Гърция. Разбира се, че трябва да подкрепя Гърция в тази ситуация, Европейския съюз. Това е извън всяко съмнение, но Европейския съюз няма друг шанс, освен да се вземе в ръце, да се мобилизира и да пази границите си, защото това е съществена част от неговата система за сигурност. Това, което се случи през есента на 2015 година, беше една криза, която освен всичко друго беше изключително унизителна за Европейския съюз. Противници на Европейския съюз, да не говорим, че Европейския съюз в продължение на десетилетия не подозираше, че има противници. Той беше един сияен пример за едно добро бъдеще, нали така? Но се оказа, че има противници. Противници на Европейския съюз режисираха и осъществиха тази акция по инфилтрирането по този брутален начин на 1,5 милиона души, нали, мигранти, част от тях бежанци, на територията на Европейския съюз. И Европейския съюз, който е най-големият търговски блок в света, който е най-богатата територия, нали, на почти 500, вече 440 милиона души, на територията на същия този Европейски съюз над 1 милион души вървяха пеша без всякакви документи, обръщайки територията на този съюз, извинявайте, на Хавра. Така че Европейския съюз днес няма абсолютно никакъв друг шанс, освен да защитава не само Гърция, защитава и достоинството си, защитава и сигурността си. Но удържа ли той на този натиск? Включително как играе спрямо Ердоган? Ами вижте, противоречиви са така сведенията, които ние имаме като аутсайдери, като хора, които наблюдават ситуацията. От една страна имаме днес една категорична позиция на външните министри, за това, че Европейския съюз отхвърля всякакъв опит, като този, който правителството на Ердоган практикува, да изтласка огромни групи бежанци на територията на Европейския съюз през Гърция. От друга страна обаче имаме също днес една информация за това, че Европейския съюз може да предложи на Турция нов по-облегчен режим, визов режим, 500 милиона за някакви разходи, свързани с миграцията. Ще ползвам привилегията си, че не съм официално лице, а съм частно лице и ще кажа, че целият този процес е едно изнудване от страна на официална Турция спрямо Европейския съюз. А когато имаме изнудване, не можем да имаме бонуси. Трябва да имаме строга спирачка. Разбира се, това не означава, че не можем да преговаряме и не трябва да преговаряме, но така или иначе преговорите не означава приемане на този факт. Защото легитимацията, която се прокрадва в официалните изявления, включително и на президента Ердоган, на цялата тази операция, е, че на практика това са сирийски бежанци, които идват от Идлип и които трябва да бъдат, нали, насочени към Европейския съюз, защото на Турция повече не е възможно да приема допълнителни групи бежанци. Оказва се обаче, че на границата с Гърция няма почти сирийски граждани или много малко сирийски граждани и граждани от цялата друга широко близкоисточна територия.
Като имаме предвид, освен това, че Европейския съюз не може да бъде държан отговорен за една специфична особеност на турската визова политика. По време на управлението на партията на справедливостта и развитието на господин Ердоган, Турция на практика отвори своите граници за хора, които идват от мюсюлманския свят и в днешна Турция много лесно могат и да посетят и да останат да живеят там хора от целия мюсюлмански свят, включително Пакистан, включително Афганистан, включително всички други страни. Това Европа не може да поеме като своя отговорност. Какъв е българския ход при условие, че бежанците вървят към Гърция или са насочвани към Гърция, а не вървят към България? Вижте, политиката на България в дадената ситуация е една уравновесена политика. Тя има критики, към нея се отправят критики, включително от България, част от тях справедливи, че ние, нали, сме прекалено меки, прекалено компромисни, правим големи компромиси, включително, нали, предавайки определени хора, които искат убежище в България, обратно на турското правителство и така нататък. Позицията на България е обяснима и от гледна точка на капацитета на страната, на ресурса на страната и така нататък, но това, че няма големи маси, нали, мигранти на българската граница, не е само заслуга на тази политика на България. Нека да бъдем наясно с това. Има допълнителни важни фактори, които допринасят за това. Единият от тях е обстоятелството, че през България, през Капа Коле, нали, през България за Европа преминава основният трафик, включително търговски трафик с камиони от Близкия изток за Европа. И една подобна мигрантска криза би блокирала този вход. А на второ място също трябва да имаме предвид една така традиционна особеност на турската политика, че Турция гледа да избягва създаването на балкански съюзи срещу себе си. Може би вследствие на опита от 1912 година. Турция има нарастващо напрежение с Гърция по няколко основни проблема, които са известни. Газовите находища в Средиземно море, където става безключено споразумение между Турция и Либия срещу другата ос Израел, Кипър, Гърция. Има сериозно напрежение, по-скоро Турция генерира това напрежение по повод отново границите в Егейско море. И едва ли в тази ситуация би било много, много така практично от турска страна да създаде предпоставки за сближаване на България и Гърция на антитурска основа. Много кратко, когато светът става толкова сложен, от една страна имате Гърция, Турция, Европейски съюз, Русия и така нататък, това добре ли е или лошо за България, че се усложнява картината? За мен отговорът е категоричен. Това усложнява позициите на страни като България, които от една страна са относително малки и не много силни, и от друга страна се намират на подобни възлови, ключови територии, които са транзитни територии между отделни геополитически ареали. Близък изток, Русия, Европа и така нататък. Сега, ние живеем в един преход, този преход е много напреднал, от епохата, в която света се управляваше 90-те години, началото на 21-ви век, от една обща система на консенсус, която теоретиците на международните отношения ще нарекат либерална система, нали? Към една нова система на реал политика и конкуренция, в която система няма ценности, няма принципи, както виждаме и в лицето на двамата основни играчи в днешна Сирия, Русия и Турция, да сте чули някъде някой да говори за ценности или за принципи? Не, обаче ние ще кажем нещо за ценности и принципи само след малко. Преди да завършим, обаче, искаме да видим едно кратко интервю. Вероятно помните бившия американски посланик Джеймс Уорлик, дипломат с необикновен стил, който участваше дори в сериал. Ето го сега, с дълга коса и с нова роля в България. Господин Уорлик, липсваше ли ви България? Да, смятам се за истински приятел на българо-американските отношения. Дойдох тук през 2010-та, преди 10 години. Чак ми е трудно да повярвам. Тук съм отново и много се радвам, Бойко, че ме покани в Панорама. Винаги съм се възхищавал на теб като журналист. Строг, но справедлив. А и Панорама е сред водещите актуални предавания. За мен е удоволствие. Много мило. Но какво се случи с вас междувременно?
Чухме, че работите за руско адвокатско дружество. В другия лагер ли минахте? Пенсионирах се от Държавния департамент преди 3 години, след повече от 30 като дипломат от кариерата. Така че беше време да се пренасоча. Сега работя за голямо международно адвокатско дружество, базирано в Москва. Работя с американски и международни компании, които оперират в Русия и имат трудности. Може да се каже, че все така действам по въпроси, свързани с САЩ. Но вместо САЩ-България, САЩ-Русия. Освен това имам собствена консултантска фирма. И съм в България не като съдружник в адвокатското дружество, а с дейността на моята консултантска фирма. Е, по-различен ли е сега погледът ви към Русия, Америка, България? Вече не съм дипломат, така че мога да бъда откровен. Отношенията между щатите и Русия преминаха през бурни времена и още е така. Но все още мисля, че и двете страни имаме траен, взаимен интерес от сътрудничество. Ще кажа същото и за България и Русия. Радвам се, че САЩ и България имат много силни отношения, но няма нужда да се избира. Въпреки че никога няма всичко да е перфектно. България има дълга история и отношения с Русия. И никой не иска те да пострадат. Днес обаче светът не е ли по-трудно място за дипломация? Със сигурност е по-непредвидимо. Но казахте, че сте тук по друг повод. Какъв е той? Да. Едно доказало се международно адвокатско дружество, CMS София Камерън Макена, ме покани вследствие на договора, с който България купи F-16. Питаха ме дали мога да поработя с някои американски и български компании по процеса за модернизация на въоръженията. Казах по принцип да. Искам обаче да узная повече, да видя кои са фирмите, дали мога да бъда полезен. Ако като обикновен гражданин мога да допринеса, ще се радвам. Рано е, не знам как ще се развият нещата, но ценя поканата. А трябваха ли ни F-16 наистина? Или Америка просто искаше да ги продаде? Когато пристигнах през 2010, България отдавна бе взела решение да обнови авиацията си. Имаше всеобщо съгласие да замени старите МиГ-29. F-16 бяха един вариант. Още тогава е разглеждала и други, Грипен, други, а и руски изтребители. Важното бе България сама да реши. Отне дълги години. Но решението е голямо и обмислено внимателно. Не е обаче като да си купиш кола. Има обучение, инфраструктура, оборудване, резервни части. Проектът е голям предизвикателство за България. Честно, какво спечели България от това, че беше близък съюзник на Съединените щати? Отношенията укрепнаха. Премиерът се срещна с президента Тръмп в Белия дом. Доколкото чух, посещението било успешно. Вече не съм към правителството и не мога да кажа какво е станало зад затворени врата, но знам, че стратегическият диалог има стойност. България е важен партньор, важен играч. Ама още чакаме големите американски инвестиции в България. Не може ли Америка да доведе повече бизнес тук? Защо не? Мога ли да помогна? С удоволствие бих. Правя го заради българо-американските отношения, не като бизнес оферта. България има толкова възможности, образовано население, здрава основа за бизнес. На пръв поглед обаче, какво се е променило за 7 години в България? Признавам, почувствах се, сякаш се прибирам от дома. Моята специална връзка с България не се е променила. Но другото, не знам откъде да започна. Енергийният сектор, работи се по върховенството на закона и борбата с корупцията, развива се инфраструктурата. Това отнема време, Бойко. Както се казва, Рим не е построен за един ден, но виждам, че тенденцията е добра. А има ли качество, което българите не знаят, че притежават? Българите винаги са били много откровени с мен. Понякога, когато четеш медиите, политическите изказвания, можеш да станеш циничен. И в щатите е така. Викаш си, Боже, нещата не вървят добре. Но като седнеш с хората, разбираш колко много неща са се случили. Ценя тази честност.
Ето, че нещата не са черно-бели. Ние завършваме с традиционното едно изречение за финал. Нека да бъде в отговор на въпроса след националния празник. Можем ли да кажем дали имаме вечни съюзници? В геополитиката има зависимости, които траят векове, понякога повече от векове. Но ако трябва да фиксираме дългосрочни, ако не вечни съюзници на България, мисля, че цялата модерна нова история на България е категорично свидетелство за това, че мястото на България е в Европа. И както българските поражения, така и българските успехи са били винаги свързани с това, че България е част от Европа и съюзниците на България са преди всичко в Европа. Господин Ерменков? Аз ще си позволя да цитирам англичаните, какво мислят по въпроса. Те казват, Великобритания няма вечни врагове и вечни приятели, има интереси вечни. Така че мисля, че България би трябвало да се ориентира, и както и княза каза, а и посланник Уорлик спомена, към своите интереси, да ги защитава и да бъде фактор в международните отношения, а не субект. Госпожо Петкова? България трябва да има прагматични отношения с всички свои партньори, отношения, които са базирани на взаимно изгодни решения, пречупени през призмата на нашия национален интерес. Благодаря ви. За мен беше удоволствие. Завършваме с Египет и Александрийската библиотека, разказва Айше Сали. Вечността им принадлежи, мъдростта също. И неусетно между чудесата, вятъра и светлината научаваш най-важния урок от Египет. Всичко е възможно и за всичко има време. Африка с полъх на Европа. Тук цивилизациите се сблъскват, а контрастите се преплитат. И докато местни туристи запечатват срещите между различни култури от другата страна на Средиземно,